Допреди няколко години все още имах флип телефон. Един ден получих случайно обаждане от човек, който ме попита следното. Извинете, Сара при вас ли е? След което му казах, че избрал грешен номер и той затвори. През следващите няколко месеца получавах тези обаждания веднъж или два пъти седмично, идващи от различен номер и различно звучащи хора. Понякога тези обаждания идваха в 3 сутринта. Един ден получих едно такова и както обикновено казах, че не познавам Сара. След като затвориха, отидох на контактите си и избрах "повикай отново", след което телефонният секретар каза: "Този номер не съществува". Върнах се в историята на обажданията си, опитвайки да се обадя на други хора, които ме повикваха. Но със същият резултат. Машина, която ми казваше, че номерът не съществува. Всеки път, когато получавах тези обаждания, набирах отново същият номер, но пак без резултат. Потърсих тези номера в Google и всичко, което научих, беше, че идват от Северна Дакота, Монтана и основно навсякъде от Средния Запад. Следващият път, когато се обадиха да питат за Сара, казах: "О да, тя е точно тук". А другото лице ми отговори: "Не, тя не е", и затвори. Нещата започнаха да стават странни, когато започнах да получавам обаждания от неизвестни номера. Който или което бяха от другата страна, затваряха в секундата, в която казвам "здравей". Преди няколко седмици приятелката ми и аз бяхме заспали заедно. Изведнъж се събудих и я чух да казва: "Какво правиш?" Понякога говори в съня си, но това звучеше толкова кохерентно и спешно, затова я събудих и я попитах за какво говори. Тя ми каза, че смята, че е видяла някой в края на леглото. Мислейки, че това е просто сън или полубудна халюцинация, ние не мислехме за това и заспахме. Около час по-късно се събудих и видях някой да стои пред леглото, а чаршафите бяха се увили около врата му. Не знаех какво да правя, но първото нещо, което излезе от устата ми, беше: "Какво правиш?" След което тя ме събуди. Бил съм сънувал и казал точно същото, което и тя. Майка ми веднъж ми разказа една история, в която една нощ тя и двама нейни приятеля се прибирали вкъщи, без да има наркотици или алкохол. Те прекосявали мост, когато изведнъж колата им спряла, а след това всички улични лампи се отрязали. После чули пулсиращ звук, като голям двигател на празен ход, и видели светлини, които бързо преминали над главите им. Няколко минути по-късно всички светлини се върнали, а след това колата веднага тръгнала. Малко притеснени, те продължили да се прибират. Няколко дни по-късно историята на Паскагола за отвличане беше по новините. Очевидно са срещнали същия кораб, който предполагат, че отвлякал онези двама мъже.